Така. Доста давно не сме играли на сняг и... Да, и сега изведнъж играем на сняг и то с мотори. О, я... Опа, хвана буста. И то я схванах. Мале, някой се Санчес, леле, как се прецакал, и това е дуро. 25 чекпоинт, това не... Колко дълго е това нещо? Имам предвид мили. 4 мили някъде, мисля. Добре. Йехуууу! Леле, как се блъскат. Не бе, Янка! Не забравяй, че... Не забравяй, че това е на сняг. Ужас. Това нещо няма спирачка. Леле! Ой, летя! Старах Дядо Коледа, наистина. Летях. Така, това се вижда на къде карам. То никой не вижда на къде кара. Планята изглежда доста готино. Аз не я виждам. Е, какво? А, стига де, как се ударам в това и ще мръ, бе? Айде. Мале, през оранжеята минаваме, добре? Аз съм DNF. Наши къде ме върна чак. Този слагал чекпоинтовете през 1 км. Ой, Дядо Коледа! Не! Е, кюфте такова! Е, не! Ще стана лош! Не, къде ме върна? Ох, вашата кожа! Не! Е, сериозно ли ще ме бутне така, бе? Защо така с Дядо Коледа? Няма да пучиш подарък, ей, детенце! Ще видиш ти! Нито за Коледа, нито за деня на детето, нито никога през живота си! А, маха! Това мотора ми едва ми спира. Ти влезе в черната листа на Дядо Коледа, да. Черния списък. Браво, тост не спря. То няма спря... О, аз се размазах в скалата, човек. Тост не спря и ти след него. Аз ги настигам гордо. Айде бе, буст нещо няма ли? О, настигам ви, настигам ви. Това вече е прекалено. Хе-хе-хе. Остава там, ако сте скупчили. Еми, скупчили сме се. Не мога ги настигнем. Аз съм точно зад втория. Ох, ама, много трудна работа, то буксува! Трябва ни това! Вериги! О, аз то го минах. Вериги ни трябва. Аз съм зад Николайчо. Аз съм на четвърта позиция за сега. Значи зад мен. Ти на трета ли си? Да. Оф, то... Това изобщо не го видях. Това няма то изкачване. Е бяло нагоре и нищо не виждам. Да, знам много ще. Не мога да преценя. Айде, пак съм на пета. Мяса пета ще си финиширам, да ти кажа. Чакай, има време. Имам. Де са чекпоинта? Е, аре де! Моторчето обаче умира! Човек на снега просто е ужас. Няма душичка, горкото. Добре, този пак отзад минах. Офроуд в снега с мотор. Право. Леле, тус! Леле, тук е това тънкото. Ох, това... И то няма никаква мощност. Вие спускате ли вече? Не, чакаме, то трябва да се спускаме. Не знам. Еми. Да, но трябва. Охо, ако трябва, ние ще се размажем. Да, знам. Да, но трябва. Не! Право. Не, на 5, аз съм на 6 заради теб. Това нещо не няма минаване тук просто. Това няма душа моторче. Аз съм мога да мина това. Аз съм мога да мина. Как мина така, бе, с газ? Ми с газ, бе? О, аз ще лефна още много, още малко. То няма смисъл да се мълчи само. Погледни, бе, то ме спамва. Я се мога да набера. О, я... Добре, направих го някак. Ехе, тука сега изи. Тука сега изи. Оу. Да. Вау, сега се разбия 100% и ще откача. Ето, ето, на втора позиция бях, човек. Знаеш колко надолу слезам? Оооо. Само това с едно стип игра. С едно стип игра направо. Аз слезнах. Да, бе, да. Долу ли си? Почти долу.
Точно до улицата съм. Как слезна, бе? Дядо Коледа. Неговите умения. Е, откъде мина, бе, човек? Я слезам. Е, пичове, завърнахме се! Добре, след 10 000 опита и при това, че... А, чайте за... Бавно. Няма за къде да бързам. Айде, чекпойнт! Да! Yes! Или си на тази позиция вече? Аз съм на втората. А, един го мина също. На трета ли той завърши? Сега ще започва от DNF. Това беше един невероятен обрат, който не толкова много време, защото вижте вече... Човек, аз му схванах цаката, обаче твърде късно. Какво? Умрях чак до... То свинишира отзад! Не! То отзад не се минавало! Оф, омага! Е, гледай! Преди моли време да те настигна и аз тебе, или не? Еми, да, ще има по принцип. Е, аз как се прецаках. Можех да съм на второ място. Аре, чакам те. Чакам те, аре. Отзад мини! Аз колко... Иначе много... Опа! Казах опа, отзад! Това състезание няма да има сняг. Той града няма сняг при тия състезания. What? Бъгава работа. Еми да. Rockstar ги е... Опа, мина по грешната страна, човек. Добре, аз уцелих. Второ място! Първо! Не! Ей! Не! Мале как... Колко злобно ме бутат! Просто колко злобно ме бутат! Еми, съжалявам, обаче нямаше как да мина просто. На коя... Какво става с камерата, бе? Ей! Колко... Пуках. Ама аз пускам буст! То стана мазалешко. Аз пускам буст, факт. Кой е с тази триколка, бе? Какъв буст пускам? Тук от половин час на някой пускаме бати буста! То на мен свят ми се да въртято. О, добре. Аз дръпнах. First place! Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това е много... Това е много дълго обаче. 66... чекпоинта. Има доста време до края. Трябва да внимавам. Не мога да видя в момента какво черна, бро. Сори, мотори. Добре, да ми взима... О, той се заби. Ето го забави малко. Малей! Наш къв дрифт направи, бе. Не те знам, обаче аз съм от началото на състезанието на първо място и това ще бъде без фейл. Това съм на втора позиция. Как на втора тиро, бе? Ужас. Един тука си почива, саднал е явно. На кой чекпоинт си? Не мога сега да поверя, защото... Да, защото ти не мога да правиш две неща едновременно. Да. Не знам обаче аз като гледам имам ЕХЕЕЕ! Мале, аз имам много голяма преднина. Просто unstoppable съм. За момента да е. Лошото, че на мен ми взимат от буст. Да, виждам. А тук са някакви завъртулки. Не ми се зави свят, аз се върта от половин час. Не! Не, човек, удариха ме! Браво, имам шанс. Чак само момент да ме изтрескат. Фак! Е, човек, ако някакви дето са на 15-та позиция ме бутнат и ме провалят, това ще бати фейла. Аз съм още, все още съм на втора позиция. Аз съм все още на първа. Не, светофар! Къвето тука! Не, ще ме настигнете! 49-ти чекпоинт! Фак, бе! Аз съм за теб, човек. Да, знам, защото някакъв... Ааа! Летя! Аз сега ти вземам от буст и да ти кажа довиждане. Аре, изпусти чекпоинта пък ти, бе. Тръгвам по пептитите. Е, разкари се, бе! Айде още малко ми трябва, още малко и ти взимам от буст. Айде, бе, да ти факам и буста, не мога да те настигна, човек. Защо трето място, бе? Разкари се от мен, бе. Ти прилагаш трикчета, обаче аз се следвам. Тук се забави, нали знаеш? Да, знам. Без дискам.
Опа, айте пуста! Изпуста чекпоинта! Аааа! Аз нарочно! Сериозно ли? На трета съм позиция вече. First place! На втора пише, че съм. Ола! Финиша, бе, чест! Yeah!